Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor 2 бета. Официално играта ще излезе септември месец, но до тогава ние ще имаме възможността да разгледаме част от бета версията. Не по-точно част, а най-вероятно доста голяма част. И разбира се да се насладим на играта и да се поизпоти малко. Според мен тук въпросът дали искате още на тази игра няма смисъл, но все пак ще ви питам, искате ли да изиграем цялата и разбира се, ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А, и камбанчицата, много е важно да я включите. Също така малко по-късно днес ще бъда на лайв в Trovo, като ще играем Fortnite с вас. Има и някаква вероятност след това да играя CS, но не е сигурно. Ако не знаете профилът ми там, линк към него може да откриете долу в описанието. А сега да започваме. Да видим за какво става дума. Пътуваме с някакво бусче. Някой ще се качва тук. Съседа? Ама като млад или? Опа! Изведнъж стана тъмно. Добре. Ще влиза през покрива. Ама не ми изглежда на него. В смисъл има някаква прилика. Ама ми изглежда като истина доста по-млад. Мали, този се преби. Гарвана. А, чакайте, сега съм аз. Гарвана е отвлякал. Гарванът е отвлякал някой. Преоблякал се. Ако ме види камера, той ще дойде. Добре. Олеле майко. Тук има някакво чучело. Това не мога да го взема. Но това можех да го погледна. Нещо скърца страховито. Добре, нищо не стана. Ръчна количка. Тази камера къде се намира, нямам никаква представа. Тези шкафове не мога да ги отворя. Добре. А каква беше целта ни с това влизане? Така. Еми, не мога да го отворя. Банкатинар. Така. Да вземем ключа. Това е нещо като туториал, като гледам. От който ще си изпатим. Така. Отваряме. Клякаме. И нагоре. Добре. Супер. Тук също мога да се кача. Добре. Вдигането е малко странно. Ето я и камерата. Която я взех. И сега. Охо, излизам. Пребих се. Ам. Добре. Сладкарница или какво е това? Нямам никаква представа. Олеле, това го хвърлих без да искам. Аз съм от пресата. Добре, предполагам трябва да вляза в тази къща. А дали тя е на съседа, не се знае. Охо, липсват деца. Съсед педофил. Извратеняк. Майко била, наистина много деца липсват. Всъщност това май е моята барлога. Липсващи деца. И съседът е свързан. Не. Като той живее в тази тук къща. Аз къде се намирам, нямам никаква представа. Това ще го оставя тук. Мисля, че за момента не ми е необходимо. А мога да го погледна ето така. По никакъв начин не ми помага. Мали! Тук е имало потоп. Ужас. А съседа? Оу. Ами май е точно срещу мен. Така. Нека се качим тук горе. Нямам идея защо, просто реших да
дойда насам. Това тук не мога да направя абсолютно нищо. Добре. Оставили са ни да гадаем това какво трябва точно да направим. Нали, това е ясно. Трябва по някакъв начин да преодолеем къщата на съседа и предполагам да намерим тези три деца. Така. Аз нямам идея къде се намирам. Но съм... всъщност... Чайте да го гледам. Тоест пък откъде се появи? Не ми дава да си напусна къщата. Сега бъгнах и камерата. Не ми дава да я оставя. Ами, аз по това, което виждам, това, което успях да видя, аз мисля, че съм бъгнал играта. Разбрах каква е била идеята на тази картинка, а именно да снимам как Гарвана се опитва да отвлече това чучело. Но аз се пребих първоначално от покрива и играта бъгна. Така че, нека се върнем. Вземем това. Не знам как не умрях. Лопала! Наштраках му снимките. И сега какво стара маняк? Айде! Разобличен си. Това пич ми разби входната врата. Ето го! Моля! Някакъв хакер. Какво стара, бе? Ай, вече знам, че това съм аз. Май съм заспал зад вулана. Мале, какъв як нос имам. Бе, този колко кафета е изпил, бе. Безобразие. Това вече е нещо друго. Преди дори нямахме тази сцена. А просто бяхме телепортирани. Майко мила, аз лично не бих тръгнал по такъв път. Клежда изобещо и изоставено. И в същите деца. Има полиция. Според мен тези полицаи работят за съседа. Много съмнително. Опаля. Този ми изглежда като детектив. Знам. Ще разберем. Ао, сега виждам, че горе тази антена свети. Биваме тук. Але ние щяхме да се ударим за една бройка. Така. Имаме си инвентар, който е това сакче. И е направо брутално направено. Така. Остава нещо. Моя гледа към полицията. Слезе ми някакво известие. Слизаме надолу, този път нищо не ме гони. И... Добре, де. Много странно. Ето сега вече не ме гони. Идваме до тук. Опаля. Добър вечер. Колата му е заключена на господин полицая. Я, мога ли да говоря с него? Добър вечер! Искам само да поговорим! Господин полицай явно не е дружелюбно настроен към нас. Ние все пак ще проникнем.
Абе, това как се чу? Оле, майко! Ако няма къде да се скрия. Една секунда. Улики! Това е пети номер, не шести. Така. Нещо полезно от тук. Да изкопчаме и ние. Като един независим репортер. Добре, нека погледнем насам. Така, а не, те просто са разхвърляни. Ого, забранената стая. Нищо не виждам. Паднах под къщата. Майко мила. Пета версия. Пета версия. Добре. Определено счупих играта днес. Това май не трябваше да става. Защо? Защо на мен? Аз не мога да повярвам, що за кръг съм. Добре, продължавам напред. Явно нагоре нещата няма да станат. Паня. Ох, паня, ох, кеф. Селската баня, голям кеф. Чайте да го спрят този душ. Да. Тук мога да го зяпам този маняк. Най-вероятно крие нещо, но в тази там стая. Чакайте, че ще ме види. Я да го гледаме. Тази там врата. Май ме видя. Или пък не? Аба! Откъде да знам колко време трябва да го чакам? Не мога ли да го убия? Взех някакъв ключ! Беги! Да видим. То навсякъде има... Навсякъде има залепени, че липсват деца. Домът. Кажи честно, какво го направи този донат? Вижда ми някаква бележка вътре. В този храст. Така, този си тръгна. Я да проверя все пак. Дали не крие нещо в багажника си. Поля. Не. Не, абсолютно нищо друго не ми дава да направя. Но си взех този донат и ще си го закарам до вкъщи. Още ми е чудно дали унази врата не прави нещо. Имам една идея. Как мога да се промъкна и да погледна? А мога ли да го щупя? Да. Аз мога, но... Има решетки. Тук ли има решетки? Доната. Изгубих го. Изгубих доната. Не мога да повярвам. Охо! Тук долу определено има нещо. Заключено е. То е заключено, но няма катинар. Така. Мале, без диска му.
Така, о! Ето и каква е идеята ми. Така. Господин полицай, някой ви пипа колата. Бързо. Давайте през задният вход. Чисто е. Не ми дава да направя нищо лошо. Много странно. Ма идва. Да. Фар проклета. Я излез за малко отново. Искам пак да погледна. Бързо, бързо, бързо. Много тъмно стана. Така, хладилникът не мога да го отворя. Тук нищо не мога да направя. Еде! Не е възможно да няма никакви улики. То защо е не, че трябва да го разкарам от стаята? Демит. Бягаме, май. Бягаме! Ей! Този, който отвлича, ме видя. Добре, де. Искам да погледна в това кафе или каквото е там. Какво се случва тук, за Бога? Здравейте. Как сте? Добър ден. Ама и вие ли сте лоша? Има ли някой добър в този град? Да, видях, има с много як задник. Е, пича ме! Пуснеш ли да си ходя? Какво стана с тази игра? Даже и не ми запази ключа играта. Трябваше да й направя един бърз рестарт. Добре, нямам никаква представа какво се случва. Разбрахме, че едно от децата е отвлечено в тази маркираната къща. Но как да разберем кое е то? Нямам никаква представа. А дали ако не занеса доната на тази тук жена, няма да ме пусне? Няма как да разберем без да пробваме. Добър ден. Аз просто минавам. Така. Доста интересно. Вземам това. Бабо! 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 Пусти ме да си хода! Какво ме блъска? Ми дава да изляза. Оля. Тук има нещо невидимо, което ме блъскаше. Откраднах рецепта за този вкусен пай. Така. Чудесно. Опа. Гарга. Защо има гарга в заведение? Кръв. Оле на майко. Един чувал с картофи си взех. Той е за вкъщи. За вкъщи. Няма да го продавам, обещавам ти. За лична употреба. Прей чегадна жена. Тиква. Ракетка. Имам още място в инвентара. Май. Знам. По много объркан начин са го направили. Поне според мен. Часовник. Дали това ще бие сега? Стой, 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 стой! Искам да огледам само. Няма. Пакет с кокаин.
Тук вътре трябва вляза. Ама е заковано. Да му се не види. Тук има някакъв път. Майко, в къщата на Дракула ли влизам? Чайте малко. Ще използвам. Чувават с картофи. А, този прозорец е брониран. Окей. Ще вляза в домата. Добре. Не знам къде съм. Ля-ля! Това определено изглежда плашещо. Нещо ми дръна. Мисля, че е време за напускане. Тази къща е обладана. Здрасти, дай пари за пасти. Трябва да взем ключа от този. Това, което разбирам. Това умени, че друго не знам какво трябва да се свърши. Освен да взема ключа от този и да вляза в тази там къща, не знам. Играта е нова и все още нямам никаква представа какво се случва в нея, но с времето ще разберем, надявам се този първи епизод да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате, ако сте нови в канала и разбира се да коментирате със съвети или ако не знаете нищо за играта, просто дали ви е харесала или не. Бай-бай и до утре!